Млади, готини и успешни хора, както повечето от вас се интересуват от недвижимите имоти, така и аз проявих сериозен интерес към този бизнес. Реших да започна едно ново начинание, което да ми бъде основна цел в живота. И тя е да бъда успешен в сфера, която ми дава изключително много възможности. Зареден съм с неограничена позитивна енергия и изключителен хъс да успея. Трябваше ми единствено професионално обучение и хора, които да ме насочат в правилната посока. Хора със сходно мислене. Тогава се обърнах към Building Box, компания, която не просто ми предложи професионално обучение, но и ми даде нов поглед върху живота. На този етап, освен че съм изграден професионалист с отворено мислене, който търси да покори нови върхове, станах и част от гостоприемното семейство на Building Box Пловдив. Показахте ми колко е важно личното отношение. Благодаря ви за доверието. Съм се кандидатиран за кмет.